Здравейте! Темата днес са мигрантите, които чакат на границата ни. Днес Бойко Борисов отива на среща с Ердоган в Анкара. И за първи път всички българи ще се молим да постигне някакво споразумение. Защото заплахата е много сериозна. Само вчера 5000 мигранти са се опитали да влезат в Гърция. Гръцката армия не е като нашата. Те са използвали сълзотворен газ. Дори се говори, че са използвали гумени куршуми. Успели са за малко да ги отблъснат. Въпросът е какво ще стане, ако същия брой хора се опитат да преминат българската граница. Вече видяхме няколко видеа, в които просто се прехвърлят със стълба през прословутата патриотична ограда. Правителството изпратило 400 военнослужащи да пазят границата. Само една група мигранти са 5000. Тези 400 човека просто ще бъдат премазани. Това е истината. И въпросът е, че ние можем да ги приемем, но дали трябва да го правим? Бедна държава, като нашата, в която няма пари за пенсии, няма пари за деца, няма пари за болните, как може да се позволи да издържа едни икономически мигранти? Защо трябва да го правим? Как може морала да ни позволи да даваме 3-4 пъти повече пари за едни мигранти, докато нашите пенсионери умират от глад? И друго, колко всъщност боеспособни мъже има в нашата армия? Цялата е от около 24 000, ако не се лъжа. Махнете от тях администрацията и жените. В един момент може да се окаже, че приетите мигранти са повече от армията ни, която е зле въоръжена и не смее да се съпротивлява. Защото преди няколко години граничар стреля по един мигрант. Видяхме за кого бяха проблемите. Така че трябва да се вземе решение и то в съответствие с националните интереси на България. Защото Европейския съюз до сега показа, че само ни вреди. И този път не трябва да допускаме натиска от Брюксел да ни задължи да приемаме хора чужди на нашата култура, на нашия начин на живот и които не могат да спазват върховенството на закона. Време е да вземем решение, защото те са на вратата.